Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е 30 април 2018 година. Понеделник. През последните 2-3-4 дни една постоянна тема броди из българските медии и в разговорите, а също така и в тъй наречените социални медии от рода на Фейсбук. Хиляди коментари, всякакви хора се изказаха, като започнем от ентусиасти и свършим през хора, които наистина са специалисти. И така, темата, която броди, тук ще направя един цитат, като един призрак. През последните дни, ма не из Европа, из България, е темата за еврото. И така, днес ще говорим за еврото и за тази истерия, която се създаде в България. След няколко изказвания на премиера, на финансовия министър и на външни фактори, на тема, че България ще влезе в така наречената чакалня на еврозоната. Иначе наречено ERM2, този механизъм. Изказаха се, както ви казах, много хора. От откровени така ентусиасти с почти телешки възторг, как едва ли не утре ще приемем еврото и всичко ще цъфне и ще върже, до други пропагандатори, които пък обрисуваха една катастрофална картина за България, как еврото, утре едва ли не влиза в България. Веднага заплатите от 1000 лева, примерно, стават 500 евро, пък минималната пенсия от 200 и нещо става на 100 и нещо евро. Хлябът обаче от 1 лев става 1 евро и въобще мор, чума и с други думи ще измрем. Сега, за какво всъщност става дума? Какво се крие зад тези много приказки? Ще кандидатстваме ли наистина за влизането в тъй наречената чакалня на еврозоната? Ако кандидатстваме, ще ни приемат ли? Ако не приемат, колко време евентуално ще стоим там, преди евентуално, пак казвам, да преминем към еврото? Какви са ползите от едно такова действие, но пък какви са и рисковите, очевидните, а и скритите рискове от едно такова действие? И това, както през примерите на други страни, които влязоха в еврозоната през последните години, така и през призмата на състоянието на българските финанси и на българската икономика. По тези теми удоволствие за мен да ви представя доцент Григор Сарийски, доцент доктор Григор Сарийски от Българската академия на науките, Институт за икономически изследвания. Човек, който, впрочем, е специалист точно в тази област. Аз затова съм го и поканил. Здравейте, доцент Сарийски. Здравейте. И така, айде да започнем от началото. Сега, няма нужда да пускам видеоматериали. Те се пускаха достатъчно много по различни медии и изказванията. Както на наши политици, така и на разни фактори на ниво Европейския съюз. Тя ще си изпестим. Обаче, реалната картинка всъщност каква е? От тези изказвания можем ли да направим извод, че ако не е утре в еврозоната, то поне утре влизаме в въпросната чакалня? Ами въпрос на стратегия. Сега вие много уместно анонсирахте в началото, че хората активно говорят за тази тема, по тази тема. Лошото е, че хората никой не ги пита. За разлика от, да речем, Дания, Швеция, държави, в които бяха направени референдум по повод на това, дали хората искат да бъдат приети в еврозоната или не, както и в други страни, за които хората бяха питани пък дали изобщо искат да влезат в Европейския съюз. В България, както знаете, такава практика няма. И в общи линии въпросът се решава изцяло на политическо ниво или, нека да го кажем, на ниво елити. С вас имахме повод неотдавна да коментираме една анкета на Chatham House, която беше озаглавена членство в Европейския съюз, европейските граждани срещу елитите.
И на въпроса дали виждат полза от членството на страната им в Европейския съюз, огромната част от така наречените елити, т.е. това са представители на администрацията, на бизнеса и така нататък, един малък кръжец от хора, някъде около 74% казаха, че виждат такава полза. Докато за сметка на това европейските граждани едва около 35-6% казаха, че виждат такава полза. Огромната част казаха, че нямат отношение, нали, не могат да преценят и нали, немалък беше едва на тези, които бяха настроени негативно. Във България защо... обаче тези съотношения са малко по-различни. Все още България е една от страните, то характерно за повечето страни в Източна Европа, в които по-голямата част от хората казват, че по-скоро виждат ползите, по-малка част казва, че по-скоро е във вреда и пак има един относително голям процент, но по-малък отколкото тези, които виждат полза, които не могат да преценят. Ами защото хората могат да пътуват. Значи от десетилетия насам българите все по-малко и по-малко асоциират собственото си оцеляване с оцеляването на нацията, на народа си. Така че факта, че могат да пътуват зад граница и да отидат да работят някъде също, що да е прилична заплата, за повечето българи е достатъчен, така че не е изненадващо, че има толкова голям процент българи, които подкрепят като цяло членство в Евросъюза. Сега до някъде има и причина да не бъдат питани хората. Просто доста време в публичното пространство витаят така едни хипотези, както казвате, плашила. Има едно тотално неразбиране по повод на това какво ще стане, когато влезем в еврозоната. Като в повечето случаи разговора се профанизира и се свежда само до цените. Естествено има една теория на конспирацията, че когато влеземе в еврозоната и пак ако не влезем в еврозоната, при всички положения валутния резерв ще ни бъде задигнат от някои, от някакви тъмни сили. Така че до голяма степен един такъв референдум не е ясно дали би могъл да доведе до обективни резултати. Необходима е доста голяма информационна кампания, която по принцип никога не се провежда в България във връзка с такива. Сега, за конспирациите, за тъмните сили, за някои напълно обосновани притеснения, но и за някои пък така напълно логично звучащи ползи. За това ще говорим след малко. Тъй като ние тук в това предаване имаме обичая да слушаме мнението, да проверяваме какво е мнението на нашите зрители, ще ни зададем един простичък въпрос. И този въпрос е да влезем ли, да кандидатстваме ли, хайде? Да кандидатстваме ли сега веднага, да кандидатстваме ли за влизане в чакалнята на еврозоната? И като го задавам този въпрос, да кандидатстваме ли за влизане в чакалнята на еврозоната, първо, колегите ще го изпишат, разбира се, на вашите екрани. Вие знаете как можете да участвате в анкетата, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не, като отговор на въпроса да кандидатстваме или за влизане в чакалнята на еврозоната. Но все пак, за да сте напълно наясно за какво гласувате, ще помоля първо доцент Сарийски да ни обясни що е то чакалня на еврозоната или що е то всъщност този въпросния механизъм ERM2. И така, какво представлява това нещо, тая чакалня, тая мистична чакалня? Ами най-напред две думи за самата еврозона. Влизането в еврозоната означава, че страната се отказва от националната си валута, отказва се от възможността да провежда суверенна парична политика. Момент. Отказва се от възможността да провежда суверенна парична политика. Да, ще стигнем и до това. В момента обаче, ние в момента имаме ли възможност да провеждаме суверенна парична политика? Сега, в момента България е във валутен борд, което означава отказ от парична политика. Тоест, ние самостоятелна парична политика нямаме, но имаме някаква... Тоест, от тая гледна точка няма много голяма разлика от гледаща на суверенната парична политика и сега не можем... Има огромна разлика. Значи, разликата е там, че в момента, ако решите да направите някаква промяна, да речем да премахнете валутния борд, да промените коефициента на покритие, да смените структурата на валутните резерви, е достатъчно да го гласувате в Народното събрание. Промяна на закона за БНБ. В момента, в който влезете в еврозоната, вие окончателно си затваряте вратата за всякакви такива манипулации. Така че това е голямата разлика. В момента, нека да го кажем така, България се радваше на двете, може би, най-добри десетилетия на стабилност. Нали, говорим за някакъв разцвет и разход, но от така един доста дълъг период от време насам.
ние имахме финансова стабилност. Нали, нито се получиха някакви катаклизми, да речеме, с лихви, с валутни курсове. Нали, всичките уния проблеми, които бяха наслоени в началото на прехода 92-та, 3-та, 4-та, 5-та година, които доведоха до банковата криза, в резултат от въвеждането на валутния борд вече не беше възможно да бъдат натрупани такива дисбаланси. Нали, те бяха много. Така че това, че ние сме закотвени, че ние сме в режим на валутен борд, това, че не може, нека да го кажем, Централната банка да управлява нали, паричното предлагане по начина, по който на тях им скимне или преценят, че е добре за икономиката, нали, това ни доведе до тези две десетилетия на стабилност. Между другото, валутните бордове или паричните съвети са познати на човечеството доста преди да бъдат познати паричните политики. Какво друго е златния стандарт, ако не е един паричен съвет? Вие закотвате паричното обращение, закотвате паричното предлагане към нещо фиксирано, каквото е златото, или пък ако имате биметален стандарт към злато и сребро, и не може да напечатате повече пари от това, което имате покритие. Да. А в някои ранни общества са използвали, примерно, раковини или някакви други така, такива, като... Точно така, да, действително, но това е... Нали, като стандарт. Като стандарт, точно така. Въпросът е, че ако имате едно фиксирано предлагане, фиксирано парично предлагане, това води до една финансова стабилност. Великобритания, да речем, е най-дългия период на стабилност, от порядъка на около 2 века, именно периода, в който има златен стандарт. Така че, когато говорим, че в момента няма парична политика, нека да го кажем в превод, това означава, че в момента Централната банка не може да разиграва коня както си пожелае. Това означава, че няма парична политика. А в момента, в който влезем в така наречения валутен съюз или еврозоната, оттам насетне вече това означава, че паричната политика ще бъде управлявана по начин, по който на Европейската Централна банка и се стори, че е добре. Тоест БНБ пак няма да има възможност да определя парична политика, както и в периода на борда. Точно така, но вече няма... Стая разлика, че ние от борда можем да излезем сега по собствено желание. А, само че един въпрос веднага. Смятате ли, че като гледате обществено-политическата картина в България, някой би тръгнал сега или в близките обозримо бъдеще да излиза от борда. Да се намери такова народно събрание, което ще реши да излезе от смузенство, да излезе от валутния борд. Вижте, икономическата стратегия е нещо, което трябва да бъде преценявано за десетилетия напред. Така че това, че в момента или през следващите 2 или 3 години не виждаме такава обозрима перспектива, не означава, че да речем след 10 години няма да бъде много по-уместно да сменим, да речем, структурата на валутния резерв. Помните, че допреди 6-7 години, нали, в началото на дълговата криза в еврозоната, имаше залагания на Уолл Стрит колко време ще изкара еврозоната преди да се разпадне. Значи, ако някакъв надежден анализ беше показал, че наистина еврозоната отива към разпад, Българска народна банка спокойно можеше да предприеме преструктуриране на валутните резерви. Нали, пак казвам, това щеше да мине през гласуване в Народното събрание. Какво означава това преструктуриране на валутните резерви? Ами в момента, нали, при тези 46 милиарда лева валутен резерв, т.е. активите на управление емисионно, които са, имаме резерв на борда. Точно така, има около 2 милиарда и 700, ако не се лъжа, това е златния резерв. Грубо 40 тона и нещо злато, но не само физическо злато, това са, да речем, и разни слапи, всякакви деривати, които са приравними към златото. Имаме една малка част, около 1 милиард и 600, които са специални права на тираж, и всичко останало, това са, нали, целият останал резерв са еврооблигации и депозити в чуждестранни банки, основно от еврозоната. Основно в евро. Така че като говорим за резерв, нали, какво е резерв, в крайна сметка резерва до голяма степен представлява един голям тефтер, който е наплескан с вереси отгоре до долу. Нали, просто имам да вземам от някой. Нали, защото облигацията, ценната книга е точно това. Имате да вземате един ден на падеж от еди кое си правителство, нали, на падеж трябва да получите определена сума, която е записана там в номиналната стоеност на облигацията. Така че резерва е това. А какво ще се получи с резерва? Тоест, е много интересен въпрос. Това, което някои хора се представят и което така някои хора обясняват, едва ли не има подземия в БНБ, които са пълни от една страна с златни килчета, от другата страна с много банкноти евро. Не, питам ви, защото наистина, всякакви глупости се начетох. А това много ме напомняше на онази митична история. Извинявам се, че се отклонявам, но също много разпространява така в някои, дори и някои уж сериозни български медии. Как Франция на времето отказала да приеме плана Маршал и американците им били изпращали, нали, кораб с тяхната част от плана Маршал, обаче французите казали не и го върнали този кораб. Значи,
Представете си за какво става дума. Хората си представят, че плана Маршал са едни банкноти, натоварени на кораб, които пътуват към Франция. Франция казва, не, връща обратно кораба. Това с кораба е тотална глупост, разбира се. А на всичкото отгоре факт е, че Франция отказва помощи по плана Маршал е голяма глупост. Франция е втората страна по големина получател на средства от плана Маршал. Тя е преди Германия даже. Първа е Великобритания, втората е Франция, третата е Германия. Сега, до някъде може би това е препратка към разпадането на Бреттон-Вудската система. Да. Нали знаете, 71-а година, когато има много активна обмяна на долари срещу злато, нали, повечето държави се усещат, че всичките тези банкноти, които притежават, едва ли могат да бъдат обменени всички в злато и започват лека по лека да ги обменят. Така че това води до отказ, нали, един август. Но да се върнем на това, що ето, Бога ми, все пак еврозона. Значи ние, когато приехме тогава валутния борд, приехме да бъдем във валутен борд след краха на българската финансова система, масов фалит на банки, фалиране на предприятия и какво ли не още, решихме, че ще се вържем тогава. Пак имаше спорове за какво да се вържем и ние избрахме германската марка. А след това 2-3-4 години по-късно влезе еврото. 2001 беше, ако не се лъжа, нали така? И там някъде влезе. Да, 2001 година. Да. Автоматично курсът, който беше закован 1 лев, 1 марка, автоматично се пренесе върху еврото по същия начин, по който курсът на германската марка се пренесе към еврото. 1, 9, 5, 5 и така. Да, така. И още цифрички назад. 4 знак. Така. Какво обаче представлява еврозоната и що е то чакалне към нея? Сега еврозоната, както казах в началото, това означава, че Европейска централна банка и съвета на централните банки, защото когато се включите като член на еврозоната, вие ставате член на този съвет, взимат решение за паричната политика. Тоест, това означава как могат да променят, да речем, основния лихвен процент, нали, определя се, да речем, процента на минималните задължителни резерви. С други думи, определя се печатането на пари. Не го правят централните банки на отделните страни в зоната, а го прави общата централна банка. Точно така, един колективен орган и там... А в този колективен орган държавите, които участват и централните банки, които участват в тази еврозона, имат ли глас? Разбира се. Разбира се, имат глас, но в крайна сметка се получава нещо като, да речем, в едно акционерно дружество. Знаете, в момента, да речем, България, ако си купите една или две или пет акции, колко ще ви бъдат защитени интересите в някое акционерно дружество. С други думи, големите имат големите дума. Имат точно така определящата дума, така че това, че България там или някоя друга малка държава ще влезе в еврозоната, изобщо не означава, че ще може да участва при определянето на паричната политика. Образно казано, това е, да речем, ако имате едно туалетно казанче, решавате събранието на входа, че от тук насетне това нещо ще го управлява домсъвет. И дали ще бъде пусната вода, или пък, да речем, ще върне вода от канала, това нещо го решава домсъвет. Тоест няма нищо общо с конкретните ви нужди, а има общо с онези, които притежават по-голям брой гласове в този вход. Нещо подобно се получава и тук. Да речем, има ли изгода в момента България от активното печатане на пари? Нали, от това, че предлагането, паричното предлагане става все по-голямо и по-голямо. Може доста да се спори. В крайна сметка обаче държавите, които са много задлъжнели, държавите, в които има натрупани големи дисбаланси, имат такъв интерес. Не е тайна да речем, че Италия в момента на обслужваните кредити там са около 200 милиарда евро. Тоест в момента, в който се преустанови печатането на пари, лека по лека тези кредити ще почнат да гърмат. Всъщност това засяга световната финансова система. Неотдавна излезе доклада на McKinsey, според който световният обем на задълженост е достигнал 237 трилиона долара. Като само за 2017 година увеличението е 20 трилиона. А от началото на кризата от 2008 година е 70 трилиона. Така че това, че световната финансовата система се крепи без да изпадне в някакъв катаклизъм, се дължи единствено на така ускореното печатане на пари, ускореното парично предлагане. Европейска централна банка е част от този механизъм, като горе-долу от около 2 години насам единствено Европейска централна банка и Банка в Джапен нали, печатат активно пари, като купуват облигации. Всъщност това нещо е илюстрирано на една графика. Бях ви изпратил няколко графики. Номер 7, ако искате, може сега да... Сега ще да покажете и ще така, видите... Номер 7. Ето я, колеги, картинка от лаптопа.
Ще видите, ето, нали, тази черната повърхност, това са покупките на Европейска централна банка, а червеното това е банка в Джепен. Тоест, това е по години. И значи тук, ако видим от 2015 година насам, основно купуват Европейска централна банка, черното, точно и банка в Джепен. Точно червено. Така. Банка в Ингланд, Федералния резерв също до едно известно време купуваха, но в крайна сметка всеки вие режим... Да, синото, но те са поприключили някъде, гледам, в края на 2014 година. Действително. Банка в Ингланд също в зеленото има участие, но приключва още 2014 в началото. Точно така. Не можеш да имаш безкрайен стеж в един крайен свят. А въпросът, че рано или късно трябва да преустановите този режим на количествени улеснения, защото покупката на облигации представлява именно печатане на пари или така наречените количествени улеснения. Трябва да ги преустановите, за да може да натрупате някакви буфери, нали, т.е. пари, с които евентуално, ако се зададе следваща криза, обесценка на ценните книжа и така нататък, вие да може да стимулирате икономиката. Така, а при положение, че Европейска централна банка е изкупила колкото може ценни книжа на пазара, тя де-факто няма никакъв буфер. Там е големия проблем, нали, за Европейска централна банка и по принцип за икономиката. Какво се опитвате да ни кажете, обаче, с тези обяснения? Че еврозоната има тежки структурни проблеми, които още не е решила. И че еврото, въпреки че курсът му се стабилизира много години назад, то се продължава да бъде, даже някои мнозина казват, че дори е надценен, което влияе лошо на европейските икономики. Това нещо изглежда прекрасно, но няма да е безкрайно. Точно така. Значи с две думи това означава, че при следващата криза, когато настъпи следващата криза, тя неминуемо ще настъпи. Ако погледнете, да речем, продължителността на икономическия цикъл в Съединените щати, то е втория по дължина, откакто изобщо се води такава статистика. Тоест, вече е време да настъпи рецесия. Така че следващия застой, следващия така спад в икономиката ще се отрази буквално катастрофално върху такива икономики, които нямат буфера. За съжаление, европейската икономика е точно такава. При положение, че Европейска централна банка няма на къде да намалява повече лихвените проценти, не може да стимулира кредитирането от тук насетне чрез допълнителни понижения на лихвените проценти. И вече нейният баланс е до такава степен раздут, че не може да си позволи да купува повече облигации. Това означава, че Европейска централна банка няма с какво да реагира. Ако искате, може да покажете следващата графика, на която съвсем ясно е показан как изглежда. Точно така, осмата графика, на която е показан баланса на Европейската централна банка. Можете да видите тази лилава повърхност, която се увеличава. Това са покупките на ценни книжа на държава от еврозоната. Това нещо защо се прави? Ами за да може да се понижат лихвените проценти. Тъй като когато купувате интензивно ценни книжа с фиксирана доходност, това означава, че вие поддържате лихвата по тях или доходността по тях на относително ниско равнище и по този начин улеснявате финансирането. Значи само за последната година тази лилавата част, която виждате, се увеличила с 690 милиарда евро. Само за една година. Така че може да си направите сметка какъв е буфера. Нали, за сравнение, да речем, златните резерви са намалели с около 6 милиарда. Европейска централна банка е една от банките, които имат най-малък златен резерв. Ако направим съпоставка, да речем, в България златния резерв е около 40-41 тона, в Европейската централна банка е грубо около 500 тона. Ако направим съпоставка, да речем, с банките на Русия и на Китай, ами там златния резерв е някакъв порядък на 1700-1800 тона. И тези банки, горе-долу от началото на кризата, постоянно купуват и трупа златни запаси. Между другото, когато говорим за златните запаси, това е един процес, който в момента все още не се забелязва. Нали? Тече скрито за по-голямата част на наблюдаващите икономисти, но той все пак тече. Германия, да речем, неотдавна изтегли своите златни запаси. Знаете, че имаха запаси в Федералния резерв, имаха запаси в Френската централна банка на много места по света. Миналия август изтеглиха изцяло запасите си в Френската централна банка и част от запасите си в Федералния резерв. Турция прави същото, между другото. Турция изтегля от Федералния резерв Турция, в момента. Точно така, миналата или по-миналата седмица беше изтеглянето на Турция. Не са единствените икономики, които го правят. Добре. До тук, мисля, че поне аз така ви разбрах. Еврозоната, нещо, което някои смятат за щастливото обиталище, въобще не е чак толкова сигурно място. Разбрах ви. И има много рискове пред в бъдеще, пред развитието. Обаче, от друга страна, ако това се случи, а ние сме, както в сегашният
в сегашната ситуация валутен борд, вързан с еврото, това няма ли да засегне по същия начин и нас? Разбира се. В крайна сметка, активите, които притежава БНБ, те се надценяват или се обесценяват с курса на ценните книжа. Така че ако курса на държавните облигации тръгне надолу, т.е. ако навлезе в цикъл на увеличаване на лихвите, то означава, че просто валутните резерви ще намалеят заради отрицателните проценки, които ще бъдат натрупани. Добре, ясно. И какво е все пак това чудо чакание? Валутният, прословутият валутен механизъм ERMIRM2. Прословутия валутно-курсов механизъм, това е един период, в който една страна, която желая да стане член на еврозоната, влиза в един механизъм за наблюдение, така да го наречем. И Европейска централна банка ежегодно, ежемесечно наблюдава нейните показатели и се произнася до каква степен те са в съответствие с така наречените мастерски критерии. Мастерските критерии, това са критериите за формална конвергенция, знаете, нали, те са свързани с валутния курс, с лихвите, с фискалната позиция, т.е. с това дали бюджета ви излиза на дефицит или на излишък. Сега, вярно ли е, че ние всъщност, ако гледаме чисто формалните критерии, точно тези мастерските критерии, ние сме ги покрили много давно. Ние сме влезли направо в еврозоната по тия мастерски критерии. Най-интересното е, между другото, инфлацията че ни имаше, имаше един период, в който единствено България, Швеция и Дания удовлетворяха критериите за членство в еврозоната. А пък като България част беше член, нето Дания се отказа да влиза Дания в това. Отказа, Швеция, мисля, че и тя е с Швеция, кроната. Те са точно така, крона, и направиха референдум, и шведите казаха, че не желаят. Трите страни, които не бяхме в еврозоната, само ние отговаряхме. Куриозно е, че дори и Германия не отговаря, че апропо тя и в момента не отговаря, тъй като дълга е по-висок от заложения. Ако искате, покажете втората графика. Тя е прелюбопитна във връзка с едни изказвания, които напоследък се подхвърлят право в уличното пространство. Да я поувелича. Че България е, нали, една от страните с най-малка задлъжнялост, това, че сме си намалили задлъжнялостта. Значи тук това, което виждате на тази илюстрация, това е съотношението между така наречения публичен дълг и брутния вътрешен продукт. Така. Тоест, когато една държава излиза постоянно на дефицит и харчи повече, отколкото получава бюджета, лека по лека държавата трупа такъв дълг. Можете да видите, кои са първите държави. Ако брутният вътрешен продукт на първата страна тук в колонката, Гърция, е 100, това е в проценти, нали? Е 100, то нейният публичен дълг в момента е близо 180, 170 и нещо. Точно 178. Така. На следващо място забележете е Италия с около 130. Тоест, публичният дълг е по-голям, отколкото брутният вътрешен продукт за цяла една година. Португалия след това и продължаваме нататък. Белгия, Кипър, Испания, Франция. Не случайно първите страни, за които споменахте, са известни под абревиатурата PIGS. Точно така. Това са страни, които натрупаха огромен дълг. Това е между другото... Малко игра на думи, защото на английски означава и прасета. В книгата на... Но иначе е Португалия, Италия, Гърция, Испания. Точно така, PIGS. И между другото, за едно известно време там причислявах и Ирландия, но благодарение на така активната им политика по данъчни облекчения успяха да натрупат много бързо достатъчно активи. Знаете, че за по-миналата година те имаха двуцифрени темпове на растеж. И сега да погледнем тук пак същата тази табличка. Това е червената колонка е средно за страните в еврозоната. Малко под 100, около 90. То, някъде около 89-90% приблизително. Сега, обърнете внимание, моля ви, на страните, които са след Малта. 28-те страни е синята колонка, тя е малко така, по-ниска. Обърнете внимание на страните, които са след Малта. Значи, ето е там Малта. Са, тук. Така, там са страните, които са извън еврозоната, Полша, Словакия, Швеция, Дания, Румъния, Чехия, България. Страните, които са новите членове, Естония, Литва и Латвия, разбира се. Естония, единственото... Точно така. Най-малко съотношение дълг към брутен вътрешен продукт. На второ място е Люксембург, на трето е България. И единственото изключение, което нали, прави така, това обобщение, което направи, че тук са само новите страни членки и тези, които все още не са имали късмета да влезат в еврозоната, това е Люксембург. Просто заради специфичните особености на местната икономика. Но ако теглите чертата от Малта наляво, ще видите, че клуба, към който се стремат да вкарат България, не е клуба на богатите, а по-скоро клуба на големите длъжници. Клуба на задлъжнелите. Клуба на големите длъжници. Точно сега, така. Тук обаче няма ли
Още един момент, който е хубаво да бъде разяснен. Когато приеха Гърция, но не само Гърция, а тази типичния пример. Гърция стана сред страните, които бяха основателки на еврозоната. Тя от първите страни влезе. Това доведе до възможността, тъй като паднаха и ликвите по гръцкия дълг и облигациите им и прочие, това доведе до възможността Гърция да взима все повече и повече кредити на по-нисък лихвен процент и получи изкуствено един много по-висок кредитен рейтинг, отколкото би заслужила при реална оценка. В резултат на което се набълбука и ние резултата го виждаме, нали? Гръцката криза. Впрочем, нещо подобно се получи и с Испания и Португалия. Точно така. Нещо подобно се получи и с Италия, която преди това успяваше да балансира с девалвация на лирата. Сега закована обаче за твърда валута. Тоест, още един довод за това, че ние всъщност, ако влезем в еврозоната, всъщност те казват ни, че това е по-голяма сигурност за нас, може би, не знам за нещо да е по-голяма сигурност, но в същото време е и по-голям риск. И примера го показва. Макар че се твърди, че едва ли ще допуснат втори път, нали, по този начин, както беше. Е, по този начин, вероятно, няма да е. Точно по този. Ами искате ли да покажем, да речеме, четвърта графика и пета графика? Това е баланса на Централната банка на Латвия. Значи на четвърта графика можете да видите сумата на активите. В общи линии те имат чуждестранни активи преди да влезат в еврозоната, т.е. до края на 2013 година. Чуждестранните им активи са 5 милиарда и 800 милиона, 832 милиона, с които обезпечават 898 милиона валута в обращение. Това е 2013. Така, и съответно депозити на резиденти. Точно, нали, декември 2013, да не преди да влезат в еврозоната. Така. Съответно депозити на резиденти, което означава, че това са пасивите на търговските банки в Централната банка. Нали, малко преди да дойде превалутирането, по-голямата част от латвийците си прехвърлят спестяванията под формата на депозити, за да може след това на 1 януари там или след това февруари-март месец да могат да се ги изтеглят вече готови като евро. Така че затова толкова намалява през последната една година сумата на парите в обращение. Мисълта ми е, че до края на 2013 година резервите, активите на Централната банка на Латвия са 5 милиарда 890. Те растат от сега 2007 година от 4 милиарда и 190 до 5 милиарда и 900. Точно така, то е за около, нали, 6 години. Виждате, нарастването е грубо около милиард и нещо. Добре, ако искате, сега нека да погледнем следващата графика, какво се случва с Латвия след като влиза в еврозоната. Значи може да го видите това число в общо активи 5 милиарда 890. Това са активите на, нали, към 1 януари 2014 година. Така, това е най-долу тук. Точно ще така. Ще се опитам точно него да покажем, за да го видят зрителите в по-голям. И голямата, ето, това е тук долу. И голямата част от тези активи, нали, това са облигации на емитенти от еврозоната. Това е 2013. Това е 2014 година, начало. Първата колонка. Да, това е деня, първия ден от влизането в еврозоната. Виждате, да речем, че ценни книжа на резиденти на еврозоната, които са деноминирани в евро, при влизането в еврозоната са 1 милиард и 94 милиона. Ако искате, нека да погледнем какво се получава 4 години по-късно, края на 2017 и началото на 2018. Тези 1 милиард и нещо в момента са 8 милиарда и 300 милиона. Ако погледнете активите на Латвийската централна банка от 5 милиарда 890, числото, което гледахме преди малко, в момента достигат 17,9 милиарда евро. Да, това е тук последното число в колонката. Добре, хубаво. Ама това не означава, не ли? Добре. Това е печатане. Това е печатане на пари. Това е печатане на пари. В крайна сметка това е печатане на пари, с които вие кредитирате правителството от еврозоната. Правителството от еврозоната навлизат в подобна спирала на тази, в която навлизаше Гърция на времето. И единствената разлика между Гърция и между сегашните правителства от еврозоната са нагласите на инвеститорите. Защото тогава капиталите заобикаляха центъра на еврозоната и се стичаха към периферията, за да могат да спечелят от така наречения сеньораж. Т.е. при ниски лихви да закупите активи, за които се очаква да подскъпнат, да, и да може да натрупате доход от спекулативната печалба.
В момента, нали, това, че активите в еврозоната, кажи речи, никой не ги купува. Нали, като погледнете данните за, така, за новооткритите предприятия, за инвестициите на зелено, за преките чуждестранни инвестиции, няма много нагласа да се инвестира. И това е, между другото, политиката на Европейска централна банка за това да мачка лихвите до такава степен, за да стимулират инвеститорите да инвестират в реалната икономика. Тоест, понижава разходите, които биха били направени по тази инвестиция, за да ги накарат да инвестират. Само че те не го правят. Просто защото в момента няма доверие в тази икономика на еврозоната, че тук ще могат да получат някаква спекулативна печалба. И все пак това е балон. Балон, който се трупа или рано или късно ще изгърми. Така че всичките тези натрупани дългове рано или късно ще гръмнат. И това ще повлече със себе си много от страните в еврозоната, особено тези, които са до така наречената периферия. Италия, Португалия и не само те. Да речем, ако погледнете страни като Франция, ами Франция в момента има някъде около 140 милиарда евро, които са натрупани лоши кредити. Може да си представите какво означава това, ако има някакъв застой. Между другото, не случайно, съвсем наскоро Европейския банков орган излезе с така едно становище за преоценка на така наречените експозиции към свързани лица. Знаете, в регламент 575 имаше едно изискване да се оценява свързаността между отделните кредитополучатели според това каква е тяхната икономическа свързаност. Обаче нямаше нищо конкретно разписано. И това беше причината, поради която много банки, нали, в целия Европейски съюз и в еврозоната включително, можеха да отпускат кредити безнаказано на лица, които са свързани, но да не ги отчитат като свързани, просто защото, да речем, нямат роднинска връзка или, да речем, нямат участие в капитала един на друг и прочие. Но тези лица имат икономическа свързаност. Да речем, ако имат общ бизнес, ако са свързани по веригата на доставките и така нататък. В България има много такива натрупани дисбаланси и това беше отбелязано, между другото, в докладите на Европейската комисия и доклада на Световната банка. И поради тази причина, сега се очаква от 1 януари, когато ще влезат в сила тези новите насоки на Европейския банков орган, тук да има много големи проблеми с свързаността, да има необходимост някои от банките да се докапитализират, за да могат, нали, да покрият критериите за големите експозиции. Да, ние имахме, вярно, че не беше само това, но имахме един типичен пример на банка, която кредитираше свързани лица. И тази банка се казва, че Корпоративна търговска банка. Според вас, защо не поставят условия да влезем първо в така наречения банков съюз, че чак след това да мислим за еврозоната? Идеята е точно тази. Да можем да влезем в единния надзорен механизъм, да можем да направим отчисления, съответно в единния фонд за преструктуриране, да могат да бъдат натрупани някакви, да бъде натрупан някакъв задел в така наречен. Добре, ма ние имаме ли, защото някой каза, да, но нас сега ще ни наблюдава и е по-сигурно, отколкото на времето Искров се споменава, но Искров и хората на Искров, нали, там управителния съвет на гуверньорите на Централната банка българската. И сега ще наблюдават едни европейци, които те са едни такива точни, едни принципни, едни много добри специалисти и те, нали, стриктно ще спазват всичко, докато не. Тук, както е известно, България е най-бедната, най-корумпираната, най-некомпетентната, най-въобще всичко е най-. И сега като дойдат европейците, те така ще ни изнадзирават, че тук ще потече мед и масло. Ако си спомняте, да речем, Монте Дей Паски, само това е пример достатъчно. Да си спомните, за да. Не, аз мога да и Паски си я спомням, ама зрителите не знам дали си я спомня. Тя каже. Една банка в Италия, която закъса, нали, проблемите бяха малко по-различни от тези в КТБ, но пак там имаше доста неща, които бяха смотани под килима, така да се каже. И не единствената банка с такива проблеми. Преди около 3-4 години. Аз мога да си спомня и една испанска. А впрочем мога да си спомня, че спасяваха и френска, и белгийска. Точно така. Белгийска включително. Точно там, да кажеш, Брюксел, те са от северните страни, като Калпазани, като южните страни. Ами Брюксел, между другото, беше на четвърто място в тази класация, която показахте преди малко, нали, като една от задължените икономики. И парадоксът е, че именно Брюксел, нали, е този, който диктува, определя дневния ред на икономиките от Европейския съюз. При положение, че те самите не спазват правилата, които са определени. И все пак, има друг контраргумент, който се казва, е даде, но ако по някакви причини, ако ние сме в този европейски валутен механизъм и така, и по някакви причини се случи нещо подобно, както кризата с КТБ, когато беше атакувана и друга банка и имаше един риск по веригата да почне да гърмят цяла серия от банки,
тогава, ако сме в еврозоната, Европейската централна банка веднага може да се намеси и по този начин да стопира кризата веднага. Пак вече там какво ще правим с болната банка е друга тема. Там ще оздравяваме ли, ще отстраняваме собственици, това е друга тема, но може да стопира кризата веднага. Докато ние, както бяхме в борд, просто нямаше кой да ги излее тези пари. Значи има. Всъщност той имаше, ама пък политическия риск беше... И точно да. В тази връзка Световната банка излезе с една препоръка да бъде направен някакъв обективен критерий, по който да бъде осигурявана ликвидна подкрепа на банките, които така имат проблеми с ликвидността. Тоест, нещо като квази кредитор от последна инстанция. Добре. Така. Иначе бележката ви е много уместна. Нали? В момента, в който влезем в еврозоната, нали, това, което голямото предимство, което ще спечели българската икономика, именно наличието на кредитора последна инстанция. Тоест, нали, ще имаме Европейска централна банка, която във всеки един момент ще се намеси и ще бъде правилно. Добре, да поговорим тогава за плюсовете от едно такова влизане. Говори се за повишаване на кредитния рейтинг. И на страната, и на банките, и съответно там на всичко свързано. Всички там да. Общини и така нататък. Това така ли е? Действително, влизането в еврозоната винаги повишава кредитния рейтинг. Най-малкото поради това, че както вие споменахте, имате едни надзорници, които бдат, нали, така да се каже, от едно независимо място върху местната финансова система. Това от своя страна означава, така обясняват, че ще имаме по-лесен достъп до ресурс финансов на по-ниска цена. И съответно казано... по-голямо изкушение за политиците да теглят нали, кредити. Казано просто кредити, финансиране на икономика, но и на кредити въобще, токато започна от държавата, стига и до най-долу до обикновения гражданин, с по-ниски лихви. Сега, между другото, като се говори за това предимство, трябва да отбележим, че е много условно. Да речем Франция, за която споменах преди малко, ми те има по-нисък кредитен рейтинг, отколкото да речем държави, които са извън еврозоната, като Швеция, като Дания, като Чехия. Като Великобритания. Така че това дали си в еврозоната или не си в еврозоната не е чак толкова еднозначно за това какъв ти е кредитния рейтинг. Но отношенията на лихвите в страните в еврозоната спрямо лихвите тук при нас, аз говоря за лихвите при кредитирането, а не при депозитите, защото при депозитите са почти нули вече. Продължава ли да стои толкова широко отворена ножица, т.е. от порядъка на 2-3 пъти са по-високи при нас лихвите, отколкото там? В крайна сметка банките са търговски дружества и това дали ще влезем в еврозоната или няма да влезем в еврозоната, няма кой знае колко да смачка. Това се нарича лихвен спред между лихвите по депозитите и тези по кредити. Със сигурност някаква разлика ще има. Между другото, когато се говори за понижаване на лихвите, нали всеки си представя, че може да тегли кредити, да речем, при 1% или при 0,5% лихва. И голямото неразбиране е, че в еврозоната, видиш ли, банките дават много по-висока лихва по депозитите, а не като нашите изедници тук, които дават близка до нулата. Миналата година, миналото лято, в Чехия, която не беше член на еврозоната, там лихвата по ипотечните кредити беше около 1,6. Така че това дали една страна е в еврозоната или не е в еврозоната, няма почти никакво отношение към лихвите. Има косвена връзка. Действително, влизането в еврозоната ще промени с няколко процентни пункта, но като цяло ще промени и лихвите по кредити, и тези по депозити. В крайна сметка банките са там, за да печелят. Те не са там като благотворителни дружества. И това, че, нали, да речем, малко ще намалее лихвената премия, нали, в крайна сметка лихвената премия е тази, която оказва влиянието върху спреда, т.е. разликата между цената, на която банката се финансира и тази, на която отпуска кредити, но няма да бъде кой знае колко голямо изменението. И довода за това е съвсем простичък. Значи, може да направим едно сравнение такси, нали, при таксите по кредити в евро. Неотдавна Европейската комисия, знаете, че подхвана една инициатива по уеднаквяване на изходящите преводи в евро. Нали, тъй като за сега това уеднаквяване действа само в рамките на еврозоната. И това е, между другото, един от големите плюсове на еврозоната. Страните, които са там, с влизането в сила на този регламент, регламент 924 от 2009 година, с влизането в сила на този регламент, банките бяха принудени да уеднакват таксите за преводите в евро, независимо дали правите превод, да речем, до съседния клон на банката или го правите до друг клон на банката, който се намира от друга държава, от еврозоната. Да, от Германия, във Франция и така нататък. Ема това не е малко наистина, защото при положение, че ние сме толкова отворена икономика, основните ни връзки икономически са с Европейския съюз и страните от Европейския съюз, ама той за самите граждани. По-голямата част от преводите, които се правят от български граждани, работещи в чужбина,
са от Европейския съюз. Да. Нормално. Ама за намаляването на таксите изобщо не ви трябва еврозона. Значи в момента се подготвя изменение на този регламент, така че този регламент ще охване всички държави от Европейския съюз. Така. И буквално от 1 януари 2019 година, нали в момента това е планирания срок за влизане в сила на тези изменения, ще може да правите преводи в евро за няколко евроцента. Така че за това еврозона не ви трябва. И само за да довърша, ако искате, нека да покажем третата фигура, която прави една съпоставка. Между другото, това е един съпъсващ документ към предложението за изменението на този регламент 924, за който ви споменах. Ето, може да видите какви са... Така, можете да видите, нали, това е от представително проучване, мисля, че Делойт го бяха правили 2017 година. Малко ще го смоля, за да може да се видят. Да. На първо място, така? Това, което е очертано в червено, това са таксите по изходящи преводи в евро в България. Значи виждате, че минимум 15 евро до максимум 24 евро. В същото време погледнете една страна, която не е в еврозоната, като да речем Полша, ами там... Тая такса за изходящи преводи варира между 1,19 и 1,90. Така, 1,19 и 1,90. Полша си е с злота. Чешката република си запазва чешката крона. Да, тя е по-високо наистина, но пак е двойно по-ниско, повече от два пъти по-ниско от нас. От 7,48 до 9,59, при нас са 24. Някак си, да. Ами както каза, банките... Съседна Румъния също е наполовината. Банките са търговски дружества и взимат толкова, колкото могат да вземат от вас. И в случая влизането в еврозоната няма да повлияе по никакъв начин. Да. Една страна може да се издейства по-ниски лихви и по-ниски такси, независимо дали е в еврозоната или не. Въпрос на структурни дефекти в икономиката. И сега, другото политическо така плашило, което не се размахва. Е, да, да. Ама ние сега, ако не кандидатстваме за чакалнята на еврозоната с перспектива да влезем, то завинаги оставаме, където се вика, втора-трета ръка в Европейския съюз. Защото нещата са тръгнали натам, че страните, които са ядрото на еврозоната, заедно с другите от еврозоната, вече даже умислят да имат и още финансов министър и по-голямо сближаване. Те ще бъдат на една скорост, докато тези, които като нас, нали, не са приели еврото и дори не са в чакалнята, ще бъдат втора ръка, пак тези баш като нас, които са и в края на Европейския съюз, че са бедни от най-бедните, ще бъдат трета ръка, че и четвърта ръка. Това е политическото плашило. Сега, наистина, влизането в еврозоната се така афишира като нещо, което ще ни гарантира мястото в клуба на богатите. Истината е, че просто ще ни циментира в Европейския съюз. Защото от Европейския съюз можеш да излезеш, от еврозоната не. Такъв ред не е предвиден. От ИРМ също може да излезеш, нали? Просто достатъчно е да нарушиш някои от показателите, има начин да се излезе. Но в момента, в който влезеш в еврозоната, оттам вече излизане няма. Що бе, нали се обсъждаше? Обсъждаха се варианти за излизане от еврозоната и по повод с Гърция. Да, говориш за Грекзит, как тя ще... Само, че тук има също един интересен контраргумент. Гърция така и въпреки тежките рестрикции, които ви бяха наложени, така и не реши да излезе от еврозоната, защото смятаха и казаха, бе, то добре, но ако ние сега в тази ситуация излезем от еврозоната, ще означава хиперинфлация, да може би ще се оправим по-бързо, но ще има такова рязко обедняване, в сравнение с което сегашното обедняване ще не се стори цвете. Ще перефразирам един известен американски полководец, който беше казал, нали, в превод, перефраза звучи така: хвани ги за валутния резерв, а с ръцата ни сами ще те последват. Ага. Помните ли, когато правиха референдума за това какво да направят с кредиторите? И казаха, рекоха охи. Точно така. И в следващия момент им бяха блокирани средствата. Нали? Буквално беше блокиран достъпа до паричния ресурс на банките. Спряха да им наливат евро в техните банки. Банките нямаха пари. Точно така. И след като няколко седмици или месеци вече забравя колко време продължи този период, гъците взимаха по 30 евро, по 30 евро. Казаха, че в крайна сметка, нали, искаме да си получим достъп до парите. Така че влизането в еврозоната означава точно това. Имате, нали, вашия валутен резерв. Както казах, това е един бакалски тефтер, който е наплескан с вереси. Вие имате да взимате. Имате да взимате, да речем, от Европейска централна банка, от разни търговски банки, които са в еврозоната. Имате да взимате, нали, от разни правителства, които нападеш, ще ви преведат съответната сума. В крайна сметка, обаче, това имате да взимате, ако така.
нали, наднационалните институции преценят, че вие не се държите достатъчно послушно, винаги това имате да вземате, може да бъде блокирано. Както стана точно с Гърция. И между другото, това е така големия политически мотив на институциите в Европейския съюз, да напират за присъединяване на още и още страни, нали, не директно в еврозоната, но това разширяване към Западните Балкани, за което се говори в момента. Идеята е, че вие, ако не закопчаете тези страни по някакъв начин да бъдат икономически зависими от тази общност, нали, в близките 10-15 години, те по никакъв начин няма да бъдат мотивирани да го направят. Помните ли в началото европейския проект имаше така блясъка на нещо, което така едва не е привилегия да участваш? Докато сега е свързано единствено с негативи. Ако направите сметка, да речем, какви са последиците за хранителната индустрия, нали, не отдавна гръмна скандала с двойния стандарт на храните. Друг скандал е, да речем, с унищожаването на местното производство. Ами единната селско-стопанска политика доведе до това, че вие в момента трудно може да си купите плодове и зеленчуци, които са българско производство. Само за съпоставка, нали, държава, която има независима политика, една такава държава е Русия. Буквално отутре те свалят забраната за внос на домати от Турция. Турция внасяше 360 000 тона домати на година и в момента, в който руснаците усетиха, че това влияе върху тяхното местно производство, обявиха забрана на вноса на домати. Утре пада тази забрана, обявяват квота за 50 000. Доматената забрана беше свързана с един изтребител. С много неща. Точно който така. Свали един руски штурмови самолет и така. Въпрос е, че сега е на принципа квид про кво. Крайна сметка, те свалят доматената забрана върху една квота от 50 000 тона, а срещу това Турция ще разреши на Русия да внася говеждо. Ние такива преговори не може да водиме. Просто България като част от Европейския съюз, ние на практика нямаме думата за вноса и износа. Нямаме дори и думата при определенето на международните спогодби. Тази спогодба, която се сключва в момента с Япония, не бих казал, че е най-изгодната за България. Нали, спогодбата за свободна търговия между Европейския съюз и Япония. Financial Times не случайно озаглави коли срещу кашкавал. Добре, но аз имам още един въпрос. Сега, в тази ситуация, с тази икономика, която разполагаме, с тези темпове на растеж, които вие тук някъде бяхте показали в една от таблиците. На първата графика, може би е, хубаво, на първата графика хубаво да е доста покажем, интересна. Да. Може би е хубаво да я покажем, защото това е съотношението... Брутен вътрешен продукт на човек от населението. Към средният брутен вътрешен продукт на Европейския съюз. Ние през 2005 година сме имали 37% от средния за Европейския съюз. Тук влизат не само богатите европейски страни, но и по-бедните. Постепенно расте. 2006-та 43, 2016-та стигаме от 49%. Тоест увеличението е 12 пункт. Нали, догонването или така наречената конвергенция. Смята се, че тази година ще стигне до края някъде около 50%. Това е Естония, която 2005-та година е била 60%, 2016-та е 75%, Латвия, която е била 50% и сега е 65%. Да. Прелюбопитни са последните две колони от тази таблица. Значи от 2005 до сега България е постигнала, да го наречем, конвергенция на стойност 12 пункта. Тоест ние сме догонили средния европеец с 12 пункта, нали, брутен вътрешен продукт на човек от населението. Другите две страни. А какво правят Естония и Латвия? Точно така. И най-интересната е последната колонка, в която е дадено, нали, показана конвергенцията между 2013 и 2016. Нали, Латвия, както споменах, тя влезе от 2014. 2014, 15-16. Латвия е член на еврозоната. Т.е. върху тях се изсипала манната небесна, която ни обещават и на нас. И виждате, че тяхната конвергенция е точно толкова, колкото и българската. 3% пункт. А какво се получава с Естония, което също е в еврозоната, за същия този период? При тях, както може да видите, на практика няма никакво изменение. 75% 2013 година, 75% 2016. И сега, колеги, изпишете телефоните за връзка с наши зрители. Уважаеми зрители, молбата ми е конкретни въпроси точно по темата. Добре, де? Но въпросът ми, при тази наша икономика, при тази наша икономика и при този наш пазар, какво правим тогава с валутния борд? Защото и вие включително сте го казали в това студио, бордът е бил много полезен в началото, за да стабилизира икономиката, но като че ли от доста време започва да се превръща в пречка. И не е ли
това причината сред част от нашите и политици, и финансисти да казват, че е по-добре, ако тръгнем да излизаме да се хванем за еврозоната, отколкото чисто да тръгнем да излизаме от борда. Ами борда може да се преструктурира. Защото, както споменах в началото, наличието на борда означава, че просто ви имате една финансова стабилност. Покупателната способност на вашата национална валута, тя де-факто се запазва, когато я завържете за нещо стабилно. Какво по-стабилно? Златото, да речем. Естествено, в момента никъде нямаш собствена парична политика, пак си ограничаваш възможностите за допълнително стимулиране на икономически стимули, за стимулиране на економиката, нещо, което видяхме, че едни поляци, да кажем, успяват да го направят, едни чехи успяват да го направят. Сега това, което правят поляците и чехите, малко трудно може да кажем дали се дължи на тяхната независима парична политика или по-скоро на разликата, огромната разлика в структурата между техните икономики. Нали, няма достатъчно надеждни изследвания, които да ви кажат, нали, ако имате независима парична политика, вие ще получите такива. А вие тук не сте написали Словакия, но Словакия може да бъде много интересен пример, защото Словакия при еврото продължава растежа. Тя пък е положителен пример. Продължава рязко да се изкачва нагоре за всичките тези години. И се превърна, между другото, в, как го казват, клъстър, най-големият автомобилен клъстър в Европа. Бе, произвежда много и двигатели, и части, и така нататък. Нали? Икономиката е дръпна доста напред. Сега другия въпрос е, че сега там има някакви политически драми, падат правителства и така. Но това си е политика все пак. Въпрос на структура. Значи, ако имате една хубава кола, нали, мощна кола, независимо в какъв цвят ще я бъде, след тя се движи бързо, се движи стабилно, ще се добре на път. Първият зрител, добър вечер. Ало? Да, представете се и зададете въпрос. Здравейте, Атанасов от София. Слушаме, господин Атанасов. Искам да попитам вашия гост относно моите опасения, ако случайно слезем в еврозоната. Първо ще има инфлация, която леко ще повиши цените. Нещо, което е 100,50 лв, веднага ще стане 1 евро. Това първо. Второ, така наречения политически елит си точи лигите за тия така наречени милиарди в хранилището, в резерва. Понеже моето доверие към него е нула, всичко ще бъде по-скъпо. Ясно. И трето, лева са е приблизително 2 лева са 1 евро. Също така наречения политически елит си точи лигите да обезцени лева с... Нали, ти обясненията ги знаем, конкурентна способност и дън-дън и други такива от тази. Ама как да го обесцени лева, като влезем в еврозоната? Да, като влезем в еврозоната. В момента на влизане. Да. Да, ясно. Сега, благодаря, разбрахме, благодаря ви. Аз се извинявам, че така ви припирам, но времето е малко. Тей. Сега най-напред за резерва. Не случайно показах баланса на Централната банка на Латвия. Вие виждате, че с влизането в еврозоната нищо не се променя в баланса. Така че всичките тези активи, които имаме, тези има да взема от тези кои, това ще си остане, пак има да взема. Няма да успеят да го изпапат. Нали, виждате, свръх покритие имаше и в Латвия, същото нещо и в България, и така и остава. Картинка от лаптопа, това що се отнася до инфлацията? Така, сега относно... От лаптопа картинка, колеги. Сега, страни, които са влезли съответно от 2007 до 2015 година в еврозоната. Виждате какви са данните тук. Годишна инфлация и средна годишна инфлация за 12-те месеца след приемането на еврото. Има разлика, но тя се движи в рамките на 1-2%. Само при Естония и там е 2%. 2% е и нещо. Всъщност само при Малта е по-голяма годишната инфлация. 3% са се увеличили цените за тази година след приемането на еврото. Това по въпроса с инфлацията, защото ми се струва, че се спекулира. Да, сигурно ще има увеличение, но два пъти... Търговците винаги търсят нали, всяка възможна причина да увеличат цените, независимо какво е. Закръгляне ценички, особено сферата на услугите ще пробват. Със сигурност ще има, ама няма да е два пъти, няма да е 50%. И другия много важен въпрос. Номера с обесценяването на лева. Номера с обесценяването. Сега идеята е, когато тръгнете да присъединявате една страна в еврозоната, тя трябва да бъде присъединена по някакъв равновесен курс. Така. Няма как да поддържате равновесен курс при 4 или при 5 лева за евро. Нали, възможно е да има някаква малка обесценка, да речем от порядъка на 2 лева, 2 и малко, но това се прави, това е така наречената мека инфлация. Тъй като по принцип... Ние не сме в борд в момента. Ние сме заковани на този курс. Ние сме заковани, точно така, но когато влезем в механизма ERM, нали, тогава е нормално борда да отпадне.
Защото идеята е, нали, вие да не сте, да не сте ангажиран с нещо друго, а да имате ангажимент единствено към спазването на мастерските критерии. Има ли риск наистина от рязко обесценяване? Не, не. Според категорично не. Няма. Значи добре. Единствено така наречената. И последен зрител, с молба е много кратък, че имаме само минутка и половина. Добър вечер. Искам да запитам само, възможно ли партньорство между Вълк и Агне? Не ви разбрах въпроса. Вълк, Агне, айде конкретно. Вълка и Агнето могат да легнат да спят заедно, но няма да се събудят заедно. Въпроса на зрители ви е това много беше уместен. Хубаво. Добре, наистина последния зрител. Добър вечер. Ало? Да, задайте. Представете се и задайте въпрос, моля ви. Да, от София се обаждаме. Петрова е. Искам да попитам какво стана с депозитите в евро. И то лихвата по депозитите страшно е намаляла, 0,001 или 0,2. Добре, благодаря ви. Благодаря ви много за въпроса. За ваше успокоение, аз имам скромни депозити в лева, не в евро, и в лева са толкова. Значи, вижте, какво стана с депозитите в евро? С депозитите чисто и просто търговските банки, тъй като голяма част от банките в България, те са де-факто банки на страни от еврозоната, пренасят паричната политика на Европейска централна банка. Те теглят оттам безлихвени депозити, оттам насетне ги прехвърлят в местните банки като под формата на междубанкови депозити. И местните банки, те нямат интерес да обявяват по-висока лихва по депозитите за граждани, при положение, че могат да се финансира срещу 0% от техните банки. То даже, и по този начин то бяха смачкани лихвите. В някои български банки или клонове на банки, които работят въпроса в България, е, депозитите и в евро, но и в лева, като се сметат разни такси, те излизат отрицателни. Въпрос губиш, че заръжиш да. Парите там. Въпросът е, че след като мина този процес, вече не беше необходимо повече да бъдат теглени заеми от банки в еврозоната, просто защото yes. лихвите бяха смачкани. Очаква ли се да има някакво движение на тези лихвени проценти, с което приключваме? Това означава промяна на политиката на Европейската централна банка обаче. Значи промяна на политиката на Европейска централна банка и най-вече икономическа активност. Никой, нито една централна банка не може да стимулира и да оправи структурните проблеми на една икономика и да стимулира активността в достатъчна степен, така че да има. Питам, защото ФЕД, за например, започна да повишава лихвите. Вече го, мисля, че два пъти го направи. По-малко го направи. В момента Федералния резерв плаща 1,25% на техните търговски банки, за да не кредитират. Ами европейската е при 0%. Докато Българска народна банка, между другото, тук има отклонение от европейската така, политика, налага отрицателна доходност. Вашия съвет да се натискаме ли сега да непременно да влизаме в еврозоната, с оговорката, че това няма как да стане дори да се натискаме веднага, ако ни приемат чакалната, ще стоим поне няколко години там. Та да се натискаме ли или за сега да си помислим внимателно? Еврозоната е стая без изход и то стая, която те първо ще започнат да падат разни неща от нея, така че поне за сега не би било уместно да влезем. Мнението ви съвпада с мнението на повечето от нашите зрители, по-точно 81%, които казват, които не искат да кандидатстваме за чакалната на еврозоната. Разбира се, това, което моят гост казва, са икономически прогнози и анализи на базата на това, което той е обобщил като информация, само че пак казвам, поканил съм го точно, защото е специалист, ма точно в тази област, а не е просто икономист и финансист. Да му кажем благодаря. Благодаря на доцент Георги Сарийски за участието в това предаване. И все пак да успокоим зрителите. Каквото и политическо решение да се вземе, ние в чеканата на еврозоната няма да влезем утре, а да не говорим, че в еврозоната пък няма как да влезем нито утре, нито в следващите години. Не ни чака някакъв страшен апокалипсис от 1 май нататък. Много ви моля. Спокойно. Благодаря още един път за участие. И аз благодаря.